А смятате ли, че сред стъпките му тук нататък ще бъде да търси подкрепа от останалите? Да. Това е много важно и отново ще върнем времето малко назад, когато цар Симеон спечели близко до абсолютното мнозинство като резултат през 2001 година. Той с типичният му елегантен и широко скроен стил на мислене не се ограничи в правителство, каквото би могъл към този момент да формира и сам, а потърси подкрепата на различни формации, тогава на ДПС, на СДС, които отказаха и така нататък. Именно за да създаде една по-широка платформа, защото най-важното за един победител е да е наясно, че той не преосновава държавата от ден първи. Той трябва да направи онзи плавен преход, онази спокойна, все пак приемственост и да продължи напред в едно съгласие в обществото. Защото радикалното говорене, характерно за кампанията, приключва с изборите. А след това вече идва времето за съвместна работа. Така че известна приемственост трябва да се търси и се очаква.